Ни хляб хляжете. Се научи сега, че тогава ще я дам за награда. Почти се научи така да го направи. Айде. Давай. Роузи! Ти нали имаш бисквити, бе? Да. Ела така. По една грилия хляб ще изжубаш вече. Браво! Това е моето бе. Роузи! Тя хляба повече хареса. Роузи! Ела така виждате. Тя нали сега стига да е за обяд. Айде, добър ли си? Давай! Ей, давай! Сей там, трябва да плака! Ти се заснимаш и ти. Там някъде надолу. Дай тука, дай. Дай, пусти. Пусти долу. Тука. Долу. Долу лапка. Няма, върни го сби. Дай, донеси го. Дай. Долу път с тебе. Много ми се това бе. Айде! Да. Така. До мене до тебе ще направи. Роузи! Сама ще направи хубава игра. Давай! Айде! Може да коментираш, бе, вече се запишеш. Роузи? Играчка? Играчка, да. Давай, хайди. Айде. Браво, айде, вот. Защо ми дадеш това, бе? Ау! Призная се от чучелка, ако сега това го вземе от тук и го носи до къщи. А има такива. Ще загуби интерес. Има такива кучета, ето като им го дадат. Играчката вземе и си я носи. Топка може да и... Оная Петра носи. Айде. She's ready for her close-up. Но ти много далече снимаш, така не е close-up. Тя гледа да го вземе. Като кажеш, че да се отиваме, тръгваме си. Не сме готови още. Не, аз когато не е за да искам да знам. Защото аз няма да ви определям и както кажеш. Мани какъв се изцапала ти. Аз ти да там на една да рода седния път. Позира.